цени. Искам по-голям избор. Повече защита онлайн. 500 милиона потребители. Идвам! Искам дигитална революция. Електронно по-голям избор. Изглежда, че всички искаме едно и също – единен цифров пазар. Място, където да работим, да пазаруваме и да се забавляваме по-лесно онлайн, отколкото офлайн. Защита на личните ми данни. Електронно правителство за всички. Без излишна бюрокрация. Край на роуминга в Европейския съюз. Европейските компании трябва да преминават през административните процедури веднъж, а не 28 пъти. И защо не може да гледаме футболен матч или филм, за който сме платили, навсякъде в Европа? Към момента само 15% от населението в Европейския съюз пазарува онлайн от друга страна членка, а едва 7 на 100 от малкия бизнес продава в границите на общността. Единният цифров пазар ще донесе 415 милиарда евро на европейската икономика и ще създаде нови работни места. А сега си представете европейска дигитална икономика с 500 милиона потребители. По-ниски цени, повече продукти и услуги предлагани онлайн, повече защита за потребителите, достъп до абонаменти за филми, музика и книги, където и да се намирате в Европейския съюз. Чака ни още работа да подкрепим единния цифров пазар.